Тъжната действителност за всеки един от нас е, че ние сме роби. Роби на грехът ни. Роби на нашите чувства, роби на нашите емоции. Ние сме оковани с вериги и не можем да помръднем нито наляво, нито надясно. Всеки ден си казваме, отутре ще бъда по-добре. Отутре ще се боря с тия неща. А борим ли се с тия неща? Не се борим. Много рядко се борим с тия неща всъщност. Ние ги избягваме, страх ни е от нас. Затова ние сме роби оковани в вериги. Роби на нашия грях. Но това не значи, че няма никаква надежда за нас. Защото стига Христос да е с нас, то надежда винаги ще има. И днес ще говоря точно за тази надежда и какъв е нашия единствен шанс да се освободим от греха. Почвам да чета от Йоан 8 глава, почвам да чета от 32 стих. От 31. Тогава Исус казаше на повярвалите в Него юдеи: ако вие пребъдете в Словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Отговориха му: ние сме семе Авраамово и никому не сме били роби. Как ти казваш, свободни ще станете? Исус им отговори: истина, истина ви казвам, всяко, който прави грях, роб е на греха. А робът не пребъдва вечно в къщи, синът пребъдва вечно. И тъй, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Много дълъг пасаж, много важни неща се случват, почваме да ги анализираме ред по ред. Почвам да анализирам всъщност тематиката, за която обхващаме днес. Почва от 34 ред. Прочетах малко повече, защото исках да ви дам контекстуалността на това, което чета. Да не ви сервираме ни голи стихове без никакъв контекст, защото това е супер тъпо. Исус им отговори: истина, истина ви казвам, всякой, който прави грях, роб е на греха. Ето го, нашия Спасител го казва в прости, лесни думи. Ние всички сме роби. Защо? Какво точно от греха ни прави роби? Ако вземем примера за един пушач, който пуши всеки ден активно, търси никотина, желае го, страстно го желае. Как този човек става роб? Лесно е. Роб е, защото той не може да живее без това нещо. Зависимостта те оковава и много трудно се освобождаваме от нея. Аз, например, бидейки пристрастен към никотина, аз също съм роб на никотина. Защото всеки ден аз гоня това чувство. Това чувство определя моето себеусещане, моето възприятие за самия себе си. Гоненето на това чувство ме предразполага към по-добро благосъстояние, което не е хубаво. Защото не е окей да имаме чувства, които да определят нашето ежедневие. Защото какво ще стане, ако този пушач или аз спра да взимаме никотин? Много просто. Ще бъдем супер изнервени, ще сме потиснати и няма да се чувстваме добре. Което значи, че ние сме роби, защото сме зависими на емоциите, които идват с този грях. Същото с всяко едно нещо, всеки един грях. Камо ли с пристрастенията? С пристрастенията това се наблюдава най-много. Продължавам да чета. А робът не пребъдва вечно в къщи, синът пребъдва вечно. И тъй, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Да, синът ни освобождава, но как ни освобождава синът? Синът ни освобождава не защото ние го заслужаваме, не защото ние сме направили нещо. Синът Исус Христос, Спасителя, ни освобождава, защото ни обича. Той вече ни е направил свободни. Той е умрял за нашите грехове. И ние сме спасени само единствено заради неговото заради жертвата, която той е направил за нас. Ние сме свободни, но как можем да си я грабнем и да я хванем тази свобода? Единственият начин това да се случи е ние постоянно да прекарваме време с нашия Спасител и постоянно да анализираме какво Той е направил за нас. И да не забравяме това нещо. И така ден с ден ние ще прогресираме напред.
И това състояние на свобода със всеки ден ще нараства все повече и все повече. Защото нашия Спасител ни е направил свободни. Ние можем да направим избора да приемем свободата си. Стига да го поискаме. Ако направим този избор, ние ще сме свободни, защото нашия Спасител вече ни е освободил. Продължавам нататък. Съм изкарал от посланието на апостол Павел към римляните, ако не се лъжа. Не. Първо ще чета посланието на апостол Яков. Чета първа глава, 13, 14, 15 и 16 стих. Никой, кога е в изкушение, да не казва Бог ме изкушава. Защото Бог се от зло не изкушава, а и сам не изкушава никого. Но всеки се изкушава, увличан и примамван от собствената си похот. След това похота, като зачене, ражда грях, а грехът, извършен, ражда смърт. Не се заблуждавайте, възлюбени мои братя. Почваме пак ред по ред. 13 стих. Никой, кога е в изкушение, да не казва Бог ме изкушава, защото Бог се от зло не изкушава. Тук идва мотива за това, общо взето ние като хора постоянно се оплакваме и мрънкаме за някакви неща, камо ли като стане въпрос за злите неща, които ние вършим. И апостол Яков много ясно ни казва, не дейте да обвинявате другия. Примерът и с това, например, каквито и да е грешки правим в ежедневието си, не е задължително да е в религиозен аспект. Например, ако нещо се е случило в работата ни и ние не сме доволни, почваме да обвиняваме всичко възможно, но не и нас самите. Почваме да обвиняваме обстоятелствата, които ни заобграждат, да обвиняваме другите хора, да обвиняваме нашите чувства, но не нас самите. Първото нещо, което трябва да направим е да осъзнаем, че ние самите правим грешка. А пък да обвиняваме Бог, това е пълна малумщина това нещо. Не трябва да обвиняваме Бог. Защото какво казва апостол Яков? А и сам не изкушава никого. Бог е добър. Как ако Бог е добър, той ще ни изкушава? Да, може да предоставя трудности на пътя ни, но това не значи, че ни изкушава. Бог не ни изкушава. Ние сами се изкушаваме. Ние сами сме виновни. Но всеки се изкушава увличан и примамван от собствената си похот. Следващия ред потвърждава същата теза, че ние се изкушаваме от собствения си похот, което значи, че ние самите сме виновни. Нашите емоции, нашите пристрастения, нашите зли навици, това е нашия поход. Той ни изкушава. Не ни изкушава Бог, не ни изкушава небето, земята, звездите, слънцето. Ние сами се изкушаваме. Никой не ни е виновен. Ние сме виновни. След това похота като зачене ражда грях, а грехът извършен ражда смърт. Мотивът за това, че грехът, той идва от лукавия, а от лукавия идва смъртта, от лукавия идват греховете. Много често грехът, например, нека вземем грехът завист. Как се поражда завистта? Тя не се поражда така от нищо да ти плесне един шамар. Той има една последователност, която всеки грях следва, за да стане грях. Първата стъпка е мисълта. Всичко, което се случва в главата ни, то се резултира по някакъв начин в нашата материално-практическа дейност, демек в нашето ежедневие. И обратно към примера с завистта. Виждам някой човек навън да кара хубава кола. Имаме две опции от това нещо. Мога да кажа, този човек колко хубава кола кара, дай Боже и аз да имам такава в някой ден. Обаче идва след това другата хипотеза, в която е и аз искам такава кола. Защо той имам такава кола, аз я нямам? Той е по-добър от мен. Нали? Идва завист, идва себеобвинение, идва... Всички тия неща се пораждат в мисълта, а от мисълта произлиза греха. Много често, за да се произведе някакъв грях, дадена мисъл се върти многократно. Нали? За да се появи яростта, най-вероятно няма да видим едно нещо и веднага да станем гневни заради това. Най-вероятно ще видим нещо, което ни ядоса,
След това ще повториме няколко пъти тази мисъл в главата си и тогава ще станем яростни. А грехът ражда смърт. Което значи, че ние, ако останем роби на греха си и не проявим капчица усилия да се изправим срещу него, ние ще умрем и ще отидем в бездната. Не се заблуждавайте, възлюбени мои братя. Апостол Яков ни ви призовава към това да се откъснем от заблудата, да не позволяваме по никакъв начин тя да има контрол над нас. Продължавам с следващия пасаж, който се развива в посланието на апостол Павел до евреите в главата е 3, чета 12 и 13 стих. Гледайте, братя, да не бил някого от вас да има лукаво от неверие сърце, та да отстъпи от живия Бог. Но наставлявайте се всеки ден, докле се казва днес, за да не би някой от вас се ожесточи чрез измамата на греха. Защото ние станахме причастници на Христа. Стига само здраво да запазим до край наченатата вяра. Гледайте, братя, да не бил някого от вас да има лукаво от неверие сърце, та да отстъпи от живия Бог. Този стих поражда идеята за това, че греха поражда лукавство в сърцето, ни отдалечава от Бог. Представете си едно детенце и един родител. Детенцето прави грешки. Родителят му прави забележки. Обаче детенцето не се вслушва в забележките на родителя си. Колкото повече детето избира да не се вслушва в забележките на родителя си, толкова повече детето се отдалечава от родителя. Примерът за детето не е много окей, защото детето в повечето случаи слуша родителя. Но да хванем един тинейджър. Един тинейджър, който е в така по-буйна, мощна възраст, мислим се за голямата работа, нали, прави каквото си иска. Ако тинейджъра не слуша родителите си и постоянно презира това, което те казват за него и съветите, които те му дават, то тинейджър автоматично се отдалечава от своите собствени родители. Но наставлявайте се всеки ден, докле се казва днес, за да не би някой от вас да се ожесточи чрез измамата на греха. Греха ни лъже със всеки следващ ден. Лъже ни за това какви сме ние. Лъже ни за това, че не ни трябва покаяние, не трябва да си променяме пътищата. Греха е като едно зло семе, посяно в нашите сърца, което ни отдалечава от Бог. За да се освободим от греха, ние трябва постоянно чрез молитва да се пречистваме. Както говорих за покаянието. Покаянието, преведено от гръцки метаноя, означава да преобърнем пътищата си и да вървим право към Бог. А за да го направим това, първото нещо, което трябва да имаме, е да имаме осъзнатост. Да не се лъжем. Да не казваме, еди кой си е виновен, баба ми е виновна, дедо ми е виновен за това, че пушат цигари. Няма такова нещо. Ние сами сме виновни. След като осъзнаем проблема и за това, че ние сме виновни, разбира се, най-логичната стъпка е да отидеме при Бог. Чрез всевъзможни неща. Чрез молитва, чрез комуникиране с другите, чрез четене на Словото, на извора на живота. Тия неща, ако аз чрез молитва всеки ден се покайвам пред Бога, Бог ще види аз какво правя за Него и как аз съм жаден за Неговата помощ. А колкото по-жадни сме ние, толкова по-сити ще бъдем от мъдростта, която Бог ще ни даде, защото Той ще вижда, ще си каже, моето дете иска да му дам. Иска да успее в моите пътища. Затова аз ще му дам. Защото който иска, той ще намери. Нали? И третата, последната стъпка е да бъдем постоянни и дисциплинирани в нашите действия. Да не се отказваме. Най-важното е да не се отказваме. Защото сума ти пъти ще се провалим, сума ти пъти ще паднем. Ама ние не гледаме за това какво ще се случи в нашия живот, а след него. Защото наградата ни е гарантирана, а наградата ни е огромна. Затова не трябва да се отказваме никога. Трябва да се бием с зъби и ногти и да не позволяваме
да не позволяваме на греха да има контрол над нас, да се освободим от него, да приемем свободата, която нашия Спасител ни е дал.